аз съм Фаст и тук с нас са Кики, Дона, Лъмбе, Фриз Фриз пича. Портабъл. Аре, не ме пускайте. И Алиса, снимам Аз привет! снимаме тази зомби. Качи се вътре! И сега ще трепим зомбика. И то са... Цепете ги изчупи. Аре всички да караме една кола. Ама ние колко хора сме? 4. Да, точно, аре. Аз искам да карам джип. Ей, Кики. Аре, къде си? Що път ти да караш? Аз съм бос. Не си бос ти. Аз съм бос. Качете се от джип. Качете се бързо от джипарката. Аз съм отзаде, защото... Я се обърна. Джипарката, бърже. Аре, пиш, че ни се обиколят Мога топ зомбите. педерас. Аре, Павли, джипарката. Ария! Ай, сега малко ще поцепим. Бум. Ари, до магазина, бе. Биве, попук, бриве. Ари, Фърли до се магазина, отзад, че съм Чукай гладен. гал. Е, тук има, гледай какво става. Чакай. Цяла армия. Топа слезна, за какво слизаш, бе, че то трепат? Ама е на тъмно. Е, така се прави. Хей, бум. Стойте, бе, аз ще следвам тук малко скилс. Фърли една бомба до мене, че тук на зомби не разбира. А, така е. Бриве, попук. А, така е. Бум. Тото. Бум. А, това фрисва. Помощ! Спасихте споко. Много зомби до мене. Скачам с очи. Не, слазам очи. Убихте. Ей, чакайте, бе, да ви закарам до магазина, да ядем, че то фрис е на... Ама след те намира, бе, зомбита. Ела, бързо. Фри, скачвай се. Чакай малко да ги понауча малко на удоски. Къде си, бе? Виж, ме слушате ли, бе? Искам аз да карам, бе. Това си е моята джипка. Айде, чакай, бе, до магазина да ви Я закарам. прави, бе. Ти си отзад и мълчиш. Да. Ясно ли е, бе? Не. Какво е? Ще това аз? Айде. Как се отворя фриза, макато? Топа не знам да кара. Ще ми строиш джипката. Колите се не трожи. Айде, вземе тази принца. Всички сме еднакви в колата. Карайте такова, бе. Карайте културно, бе. Фаст карай културно, бе. Окей, бе, карам. Не, бе, караш с превишена скорост, бе. Така, карай културно. Не, минавай на червено, минавай. Иначе карай културно, така. Трети боксери, вие гледате клиповете на Little Lion Crew, копирача на One Bulgarian Lion, или по-точно AKA Little Lion. Да. И то клип ще е за Extra Gamers TV. Така? Какво си? Да. Папи, да хапваме, аз съм първи, бягай. Аре. Искам да ям. Аз си купих нещо мазно. Някакво за $2. Аз па не мога да си купя нищо. Нямаш пари. Опа! Ти! Що повръщаш, бе? Някой ми би... Тази Саша ми би. Кучко мръсна! Ще смачкаме! От! Я ми го лапам. Аре, излазай. Аре, Ние засилихме човека. Я отивам да си вземем друга джипка. Не, нямам. Излизите, аз ще карам. Аз повръщам, чакайте, ма. Аз ще карам, искам да карам тук, какво значи културно. Слезам малко фаст. Фаст, слеза малко. аз слизам. Аз съм отпреде. Аз съм отзад, това Фаст, е. ей. Порта му се нещо много смешно винаги. Ай, Хора, гаш. вижте сега какво е културно каране. Вижте сега. Сега ще заобиколим тук. Защото сме културни. А на зомбитата не им пука, че сме културни. Къде отиваме, деца? Но Не ти знаеме дядо. Където поискаш дядо. сготвени фанове. Бачи Казайте, къде културно отиваме? тук. Не знам, некъде. Къде сакаш? Ходи по на Марко
Аре, качи се, бе! Гледай ги тия. Мани ги тия смотани. Ай, карите, ние ще дойдем. Ела тук е, покотим. Там дразни. Абе не от това покук, бе, не се качи. Аре, газ, Ай, газ. Абе, взема джипката и тръгваме. аре, качи се, бе, смотан. Смотан. Нещо по-бързо. Абе, пусни го е там, бе, това. Ай, чай караме културно. Карате ви. Тя ви щупи прозореца, па това. Па това културно каране. Да и е, па това културно каране. Би го е. Обе, де ти ни щупи прозорец? Пак ще ядем, бе. О, гъ. Има причуда, бе. Аз не стиги, бе. Ти си като култура, Абе, да живее културата. Да живее. Да живее културата и вие покрай нея. Те е нещо по-бързо. Само къде ни отзад ни настига. Бач пура. Мари, що ни настига? Защото колата е тъпа. Ти тук изпушя се лампи. Бум. Ай, тук цепим зомбите, аре, тук цепим зомбите. Я ще се вози с колата. Абе, ти е пат, отвира, всеки е пат. Я ще се вози. А, така. Абе, я на гранатка и сега ще разкажа играта. Хайди. Бум. Хайди хора. Хади. Ти не може да Здравейте, кикаме. моите мани памамани, аз съм Марианчо. Здравейте, моите мили падоланчета. Аз съм... Марианчо. Играе си в компютъра. И Игра гласувайте и футбол. коментирайте. Абе, коментирайте. Да, бе, вика само играе си в компютъра вместо играе на компютъра. Еми, бот. Си, Какво спре? циган като кики. Добре. Цигин като Black Bomb. Това беше сега. Баре, бе, то обаче на сране ще умре. Пъртаво. Аре, бе, фаст, качвай се! Фаст! Къде? Горе. Аре, газ, бе. Аре, бе! О, Еми, аре, скачвай! аре, бе, майк! Така. Ко ми викаш газ? Но ти не си се качил. Качих се. Ако сакаш да тръгвам без тебе, добре. Много. Чай ще ми помогне. Батакла. Ние сме по-бързи. По-бързи, сега ще видим. Кой по-бърз, бе? Аре, Кой бе. се върте? И то можа да го уби. Уби го. Фаст, нали си много бърз, бе? Да. Опа! Газ. Виж, ще да возят с фриз. Това помагам. И се пием, по тебе па. Опа! Леко е! Омага. И това ще е за този епизод. Технически проблеми имаше. Без искам излязох от мотата. И няма значение. Това беше от нас. Сам съм в разговора. Отново ще викат. И аре. Едно хедче. Бум. Аре. Чао. Бай.